Намирам се на едно място под малинака. Ето тук са малините. И тук ми се е захванала една ела. И понеже в двора никъде нямам ели, имам 2 смърча, даже 3, не 4 смърча, един бор. Имам ливански кедър, ще ви ги покажа. Но ела нямам. И по едно време исках да разбера каква е разликата между бор, смърч, ела и така нататък. И разбрах, вече ги схванах нещата, поне доколкото си спомням. Ето е личката. Като погледнете от долната страна на елата, се виждат 2 бели чертички. И са малко по-плоски листенцата. Т.е. игличките. Ето. По е плоско, ако се разреже, ще е плоско. Но най-вече и отцветяването отзад. И сега, може би тази еличка от 3-4 години, не си спомням, но я оставих малко да укрепне тука и сега ми се да преместя на едно място отзад в двора, защото няма как да е тука. Тук и расте много едностранчиво, все пак и пречи отзад е бетона. И сега ще изкопая. Намерих едно място отзад в двора. Сега ще оставя тук телефона, за да мога да изкопая. Не знам какво ще снима. Не съм си измислила варианти, докато работя, да мога да държа телефон. Не виждам да се повдига много самата ела. Дали ще е успешно преместването или само ще я унищожа. Ето тук хванах я. Добре. Ако е писано да оцелея, ако не, ще ми се захване друга. Съседите имат ела, много голяма. Явно тя разпръсква жълъчета. И ето я. Ами коренчето не е много, но ще видиме. То така или иначе корените са плитки на тези гулисни дървета, специално на тези. Сега опа, момент само. Ще показвам напред, да не ви е скучно това, което гледате. Само да хвана с другата ръка. Защото знам, че е неприятно така да ми трепери ръката, докато се движа. Ето тук минавам в задната част на двора, който ми е част от горичка, сякаш това ми е частната горичка. И сега, ще ви покажа всички гулисни. Съм и намерила тук едно място, което някой ще каже, че не е подходящо. Обаче, с тия дървета ще ги махам. Това е стара джанка. Кой ще бъде толкова високо? Даже не знам дали е раждала. Може и да е раждала, ама се тая. А това тук е клен. Разбрах, че клен и явор било едно и също. То не е лошо като дръвче. Обаче много бързо расте, нищо не ражда. Вярвам, че са му красиви листата и може някъде да си остава така обаче като храстче. Защото много лесно се захваща. Сега ще ви покажа ето тези хвърчащите. Ето това, където отиде и там си пуска коренче. Даже бях чела за
явора, да го наричаме така, хайде, по нашински му, че е много подходящ за места, където има силни ветрове и е хубаво да се озаптяват ветровете или някъде, където трябва бързо да се залесява, защото много бързо расте като дърво. И така, и тук между тия две дървета съм изкопала една дупчица, защото тук наблизо има и други иголисни. Пък четах за тях, че те са малко по-специфична почва искат и образуват, нали, по-кисела я правят. И не е добре даже около тях да има такива овощни дръвчета, защото не са създадени да виреят едно до друго. Сега знаем си, че е така. То не, че не може, ама не им е най-доброто. И така, тук сега като го поливам, още малко да го... Тук почвата си ни е такава кафява, горска, поне ние сме в планина. И мисля, че си има естествено добре на тези растения. Даже може би трябваше да го обърна, за да си изкара. Момент. Малко да... Защото е много такова едностранно расте. Така, ето виждате ли как от едната страна има, от другата няма. Да може малко да изкара от тази страна. Пък тук е по-слънчево. Така, добре. Винаги така го настъпвам с крак, като съда. Разбрах, че обичали корените да са слепени. Ще му сложа една пръчка. Иначе идеално. Много нежно дръвче. От този вид иголисни е дошла и думата елха. Само, че това се води ела. Елха е декоративното наименование. Предполагам, че елха е украсеното дърво. И така, сега. Ето тук в близост, но не съвсем толкова близко, де. Все пак е белия бор. Тази година много добре. Не знам миналата ли, по-миналата ли го насадихме. Първата една година те просто линеят, хващат се, окопитват се, въобще чудят се къде са дошли. И сега ми пусна, ето това цялото е от тази година, ето толкова. Ето тук е направо педя. И връхче си има. И си става хубаво. Да, тези дръвчета са рехави, но аз намирам някаква красота и в тях. Особено в червеното стъбло, ако това наистина е бял бор. За каквото го смятам, но ще видим. Мога да ви покажа по какво се различава бора от смърча или съответно елата. Значи, вижте, ето тук на едно място, чакай къде да покажа, ето тук на едно място има по две иглички, те са на едно място събрани тук от едно гнездо, излизат по две иглички. Сега, има разлика и в шишарките, ама тях много не ги знам, но специално това съм го запомнила. И самата игличка не е толкова плоска, такава по-ромбовидна. Ето ще ви покажа тук пак елата. При елата и при смърча всяка една игличка си е сама за себе си. Излиза си от едно и също местенце. Не са по 2, по 3, по 5 и така нататък. Едно по едно и с белите чертички, две бели. Докато тук няма никакви бели чертички. Тук си е зелено, но най-вече това го различава, че са две. По две иглички в едно гнездо. Сега, чакайте малко тук да покажа. Ето тази част, тук горната. То няма такова значение, те сега не се виждат, но съм ги определила за... Ето и тук има, това е ливанския кедър, ще ви го покажа него най-накрая. Но сега да минем към следващото. Те са ми все още малки, губят се, много не се виждат. Сложила съм им пръчки.
Ето това обаче е доста така дръпна. Това е смърч. Не знам дали е като тия двата големите, които ги имам там до входа, но вижте колко е красивичко. Значи, то пак има бяло, обаче вижте, че е една линийката. Пак е по едно иголисно листенце на гнездо, не са по две. Както при елата. Елата и смърча в това нещо са подобни. И характерното при смърча е, че като се разреже едно листенце, малко условно казано, има форма на ромб или нещо такова. Не е плоско. Но пък, знаете, има много видове смърчове и така нататък. Това не знам какъв вид е, но е много красиво. А и хубавото е, че самите смърчове са по-гъсти, имат сравнително правилна форма. От земята им тръгват клоните и създават хубави елхи. Смърча и елата създават хубави елхи. Докато белия бор, виждате тук, белия бор е доста по-арехав. Не ми идва друга дума. Сега следващото ми тук в двора, следващ екземпляр е това. Той е пак смърч, обаче вижте колко е по-различен. И не знам защо, значи това трябва да е сребрист смърч. Много обичам сивите, сини направо, води се сребрист, но синеят игличките много ми харесва. Усъмних се по някое време дали наистина такова съм купила, но оказва се, че новите сивеят, вече като остареят по-навътре. Зеленият цвят почва да преобладава, но ето, както и тук може да видите, по едно листенце си е на гнездо и са малко по-ромбовидни самите иглички. Сега тук пак има някакви бели отцветявания, но те не са както там. Момент, че не ми фокусира телефона. Трябва да кликна тук. Ето сега. Те изглеждат сякаш две, но всъщност това са различни страници на ромба. Така че не е същото. Така. И не знам защо ми бяха отрязали върха. Ето тук нямаше връх. Аз го купих съвсем мъничко. Той съвсем мъничко. Дали нарочно, за да не расте много голямо или да расте по-бавно. Не знам. Аз не бързам да расте, макар че се порасне. Искам, не искам. Така. И сега другото иголисно. Тук нека да гледате двор. Другото иголисно. Тук това е клек. Знаете, клековете растат високо в планината и може би не надминават 1 метър, но пък ни харесват. Я да видим клека. Той е тип бор, защото пак има размазва се. Пак има по 2 на едно гнездо. Ето. По 2 са на едно гнездо. И са дълги. Пак е хубаво. И последно ливанския кедър. Много е хубаво това дръвче. Не си спомням кога го насадих, но да кажем 12 години вече имаме вилата. Значи това е преди 7-8 години. Да, нещо такова. На 7-8 години да е най-много 10. Ама... Да, аз като го насадих, то беше мъничко, ма все пак си го имал, така че... Тоест имаш... в саксията си беше пораснал 40 см или нещо такова.
сега, за да не ни грее слънцето, ще мина ето така. И сега най-лесно се различава кедъра по това, че той, макар че тук не е точно така, ама в едно снопче трябва да има по няколко, по 10, 12 или не си спомня много какво беше, но ето тук, чакайте да не снимаме бокуците, ето тук както е по едно снопче, по няколко излизат. И има си точна бройка, но не си спомням точно колко бяха. Ето. Ето и тук са. И същото характерно за него е, че върха му с времето клюмва. Накланя се на една страна. Почти при всички кедри, така съм го виждала, че клюмва. Знам, че кедровите ядки са полезни и се използват. Не съм забелязала още да имаме каквито и да е ядки, но то трябва да има силно първо шишарки. Не знам. Ще го видим, но много ми е красиво. И така, след малко спирам. Ето ги. Ето го този единия смърч, който в първото видео го бях снимала. Сега ще видите и другия. Чакай да не те снимам, Ваня. Че ти не искаш да те снимам. Снимам си, викам. Така. Това е Ваня, свекърва ми. Тя много не иска да снима. Така. Ето го другия. Той е по-стар. Те бяха два ствола. Отрязахме единия. Ще отрежем и другия. Макар че не е далече много от къщата. Ето е къде е къщата. Ето къде е смърча. Но малко хвърля сянка. Сутрин, когато има слънце, и мъжа ми се притеснява, че пак нещо при бури, ветрове да не вземе да падне, че е много близко. Така че да, него съм се съгласила да го махнеме. А той е по-млад. И той ще остане. Ето както е така и така. Ами добре. Това е. Някой път ще снимам видео за видовете туи, които имам в двора, защото 4-5 вида вече имам. Така че ще направя и такова видео. Чао!